Днес ви представяме чисто нов компактен хетчбек на специална оферта. Opel Astra е оборудван с бензинов двигател с 110 конски сили и механична скоростна кутия. На базовият пакет са включени автоматични LED светлини, преден и заден паркинг асистент и безжично свързване с CarPlay и Android Auto. Може да закупите вашата чисто нова Astra на специална цена от 313 лева на месец в салоните на Автосвят.